Тая кола определено ме връща в НФС времето. Opel 1.9, около 180 коня на сейф настройка, като момчето споделя, че пакетът е доста рядък. Колата определено изглежда интересно, лично аз не съм фен на този тунинг вече, но определено бих хванал окото на минаващи. Ама не бих го карал за дейли, това много ще се набива на очи и постоянно ще си в очите на куките, всеки ще спира, по-скоро не. Но визуално изглежда добре колата, евала на собственика за труда, за времето, пускаме клип, който ми е пуснал как се чува 1.9. Не забравяй, ако искаш ревю и на твоята кола, изпрати няколко снимки, последвай ни в Instagram Автоспомен, както можеш да влезеш да разгледаш в сайта какви артикули имаме.